предсказано императору, что не наступит до такого сушен. Три года и шесть месяцев. Те фанаха и уварзаха и качиха на верхе на градов фронт. Но той вързан меня през тях като по чудо. И настана суша. Три години, шест месеца суша. Този император вижда запаса семето намалява. И тогава почва да коле старите хора. Баби, дедовци. Обаче на двама сина, баща им бил самотен, довец. Скрил, че много го уважавали, скрил го в мазето. Ни жена, ни деца да го знаят. Настана суша. Изпълна се време предсказано на пророка Илия, но заваля дъжд, стократен. Напои се земята, накваси се, но семе нема. И това той император наново почва да вика мъжете, кои са останали от младите, почва да коле и те. И когато вече дойде ред на тези двама братя да отидат и те при императора, отидат при бащата и му казва: тате, стига толкова. Ние заминаваме, императора, полетаме. Защо ли, синове? Липнал, като си седел. Айби, така е. Я кажете му, като идете, ще намерите житовик. И как ви татки намерят? Утре събане ставате всички мъже, жени, деца, които може да ходят, с кирки и лопати тръгват по поля и гори. Дека намерите мърмолник, почвам да купаете. Може 5 зърна да найдете от мърмолниците, но ще събере седем. Де ли да кажете на императора? Той се върнава за главата. Докарай да го види това ваше баща. Що ми толкова умен? Карат и вика: ти искла мъжете, възрастите. Но от възраст човек все една дума кива верна. И от тогава излева земеделеста пенсия от този император. На земеделеста, които немали трудов стаж. Като сега как младежи, които на това време не са на работа, нема трудов стаж. Как ги се пенсионират? Дано пак ни дават поне земеделска пенсия. А да не ви лъжа много, че как по този път постаре, почна да говоря много. Кой желая да заповяда да го ръси? Един мрав.